Една много хубава тема, повод за гордост, пореден такъв, слава Богу, българин стъпи на Еверест, Атанас Катов, за трудния път към върха, сега в следващите минути в България. Сутрин, добро утро и добре дошъл при нас. Добро утро. Как премина целият поход към върха? Знаем, че метеорологичната обстановка е била изключително осложнена. Почувства ли в някакъв момент страх? Трудно премина тази експедиция. Може би е най-трудната от всички мои експедиции до момента. Не съм изпитвал страх. Нямаше момент, в който да се... Имаше много трудни ужасиш. Моменти, в които нямах кислород, развали ми се регулатор. Имаше моменти, в които не се чувствах ръцете, пръстите на ръцете, ходилата. Но знаех, че когато се движа и отново ще ги се стопля. И страх не съм им изпитвал. Много хора смятат Еверест за труден, но все пак широко популярен и комерциален до голяма степен връх. Искам и се преди да стигна до него, макар че е покрива на света, да кажем за другото, дори по-значимо постижение, изкачването на Охотсе, място, на което близо 40 години се беше качвал наш сънародник, а пък последните колко? 4-5 изобщо никой. 4 години нямаше никой. И Атанас Катов в един момент казва, ще направя Охотсе и успяхте. Как? Моя план дори беше между Охотсе и Еверест да го направя за около 20 часа. И на 16 май, след като се качих на Охотсе, Охотсе е наистина доста труден връх, особено в последната част е много стръмен и изисква катерене. След Охотсе дори слезнах на последен лагер и тръгнах за Еверест да ги направя за 20 часа. Само че времето беше изключително лошо. Духаше много силен вятър. И това ме върна обратно да слезна на лагер 2. На 6500 метра не съм слезал до базов лагер, където общо изкарах 3 дена или общо за атаката на двата върха съм бил 11 дена над 6500 метра. Виждаме едно видео на екраните в момента. Да. Go Vegan. Да. Какви ли не заглавия не изчетохме в почти всички информационни агенции за това как първият българин веган е изкачил Еверест. Да. И изобщо си се подложил на такъв поход. Защо хората трябва да подценяват веганите? И дразниш ли се от тези гръмки заглавия? По принцип, аз изкачих Еверест преди 3 години. Така. Като веган, да, тогава станах първия веган на Еверест. Сега отново има такива коментари обаче. Ами то е личен избор. Аз съм решил да бъда преди 6 години веган, най-вече поради причината исках да тествам дали е възможно само с растителна храна да мога да натоварвам на максимална степен тялото си и психиката си. И затова съм избрал и височинния алпинизъм. Правя един експеримент. А лично аз не го натрапвам на никой. Това е... Всеки сам трябва да реши за себе си. Както с какво се облича и с какво се храни. Си е абсолютно индивидуално. Аз просто показвам моя пример. С какво се храна, как живее и какво правя. Очевидно може. Това е ясно. И то с свърхекстремно натоварване, каквото се случи на последната експедиция. Да разкажа малко за тази експедиция. Споменава в предварителния разговор, че си бил вече тежко болен в един момент, на сериозни медикаменти. Има и нещо друго. Доста трудни мигове имало за експедицията. Да, да. Значи още когато пристигнахме на 15 април на базов лагер, до базов лагер се върви една седмица. И на базов лагер той е върху ледника, значи ние спим върху леда. Представете си абсолютен лед и слагаме палатките върху леда. И неочаквано беше много студено и първите 3 дена духаше много силен вятър, над 100 км в час. Вятър на базов лагер. И вечер температурите, особено след 6 часа, почват да падат и в 9-10 часа са вече минус 10, минус 12, минус 13 вътре в палатката. И не само аз, може би 80% от всички, които бяха на базов лагер, се разболяха. Кой повече, кой по-малко.
На мен лично никога не ми се беше случило, 14-та експедиция ми беше да пия антибиотик. Винаги съм си носил антибиотици, но за първи път ми се наложи не само моите, но и взех и от колеги антибиотици, изпих 3 антибиотика. Бях фанал синузит, бях получил синузит, бронхит също. Сериозно беше, доста беше сериозно. Не ти ли хубава да се откажеш в такъв момент или няма място за връщане? Ами не, докато мога да се движа и имам сили, няма да се откажа. Аз не съм учил там да се отказвам, аз съм учил да кача два върха. И това също ме концентрираше, нали, много и много ме мотивираше, че независимо, когато си болен дори, мене лично, това ме мотивира, нали, още повече, че да не се връщам. И все пак Еверест е най-високата гробница на света. Там всяка година при експедиция загиват хора. Загиват, да, и тая година загинаха доста хора. От вашата експедиция? И от нашата експедиция. Вярно ли е, че преди 5 години не си се занимавал активно с никакъв спорт и изведнъж се запалваш по... Абсолютно е вярно. До 2000... Как за това до 2010 година не съм се занимавал дори никога със спорт. Аз съм бил танцор в ученическите ми години. Съм танцувал и след това не съм се занимавал с никакъв спорт. Една моя ученическа мечта да мина Комемине. Аз дори не съм бил и планинар, никога не бях ходил и в планина. И 2010 година преминах Комемине, хареса ми, преминах 2011, но все още не бях почнал да спортувам. След второто преминаване на Комемине, 2011 година, есента се завърнах в моя роден град Сливен, където има прекрасни условия за спортуване в планината. И просто исках да спортувам. А пък тя е много дълга история, как ги свързах и веганството. Тогава реших да стана и веган. Аз не знаех, че съществува такава дума веган. Просто исках да изключа животинските продукти. Аз до тогава не консумирах месо и риба. Бях ги спрял няколко години преди това, месото и рибата. И единствено спрях млечните продукти и яйцата. Как си набавяш тези вещества? Знаем, че в месото, в млечните продукти има много необходими за организма вещества. Дай тайната. Ами с растителна храна. Само? Да. Ето това е. Как обаче преживяваш тежките моменти горе на върха, когато виждаш, че по пътя хора от експедицията загубват живота си? Как ги преживявам? Понеже стигнахме до този момент. Как преодоляваш този тежък момент? Няма как психически да не се отразява. Естествено. Но по-важно беше физически да не замръзна, защото където чакахме 30-40 минути, бяхме останали при този шерп, който загиваше с моя партньор, с моя шерп. В този момент аз не се чувствах ръцете и краката и в един момент трябваше да реша дали аз да оцелея или да продължавам да стоя там. Естествено, че тръгнах нагоре и колкото се може трудно по-бързо движиш. Трудно ли се вземат тези решения? Когато има човек, познат особено, който трябва да остане там, знам, че това е правило при височиното катерене. Хората се остават на място, не се правят опити за да се смъкнат, особено когато не стига времето. Значи то си има такива служби, то не че е специална служба, такива отбори, rescue team, които се грижат за това нещо и специално от непалска страна има или когато фирмата е голяма и има достатъчно шерпи. В случая тая година ги сваляха труповете, особено, нали, ви казвам, когато е голяма фирмата и има достатъчно хора. Не е проблем за свалянето. No. Проблем е когато няма хора, защото за да се свали едно тяло, трябва поне 6-7 човека. На финала сме на нашия разговор. Колко струва една експедиция до Еверест и с какво се занимаваш извън тези ти дейности и приключения? Една експедиция на Еверест струва между 30 хиляди долара нагоре. Защото 11 хиляди долара е само разрешителното. Най-ниската цена на разрешителното. Той има различни цени. Но най-ниската цена е 11 000 долара, като оттам нататък се включват поне още 1500-2000 долара е за опъване на парапети. Оттам нататък цената, нали, може да расте от 30 000, има 40, 45, 50, 60, 70, скъпо има фирми 70 000 долара. Скъпо приключение. Да, скъпо е, но те 11 000 долара, това са пари за правителството. Това е само билет
за върха, да влезеш в парка. Контролът на върха е важен, нали? Държавата да. Му какво правиш на свободното си време? Освен ако не готвиш следващата експедиция. Ми аз свободно време отдавна нямам, но... Добре, професионалното по принцип, ти поприще. Ами аз тренирам всеки ден, за това да мога е. Да се... Да, пиша книги, правя филми, презентации, правя през есента, цяла зима правя презентации из цялата страна. И нямам много свободно време. Много ми е интересно твоето мнение на финал. От години се говори за откриването и връщането на замръзналото тяло на Христо Проданов, нашия пионер в алпинизма на Еверест. Какво смяташ за това? Безпочвен авантюризъм или нещо, което има нужда да се направи? Възможно е, но според мен първо трябва да се питат близките му. Близките му те трябва да решат дали искат. Първо, дали искат това тяло да бъде намерено и да бъде свалено, донесено в България или нещо друго да се случи. Но би било интересно, ако се организира, нали, такава експедиция, но всичко зависи от близките. Би ли участвал в една такава експедиция? О, да, да. Аз тая година дори, нали, видях как се свалят надолу. Но... Пак ви казвам, то е въпрос, който близките първо трябва да решат, дали изобщо искат такова нещо да се случи с неговото тяло. Съвсем други въпрос е дали ще може да бъде намерено, защото то може да не бъде намерено и може да никой не знае къде е. Благодарим за това гостуване. Танас Катов, след Еверест, в студията на България сутрин.